рамките на дискусията, провела се в град Казанлък, фондация Антикорупционен фонд представи работата си по проект Прозрачност и отчетност на местните власти, силни общности. Проектът ангажира местните власти в 10 населени места в страната за приемане и прилагане в работата им стандарт за отчетност и интегритет на местната власт, който въвежда в България принципите на доброто управление. Заедно с това мобилизира гражданските общности в тези населени места да осъществяват независим мониторинг за корупция, злоупотреба с власт или конфликт на интереси на местно ниво. Екипът на Антикорупционен фонд представи разработения си стандарт за отчетност и интегритет на местната власт и наръчника на прилагането му и сподели как местните власти и активисти могат да се включват от тук нататък. Основната цел на проекта е да подобри системата за отчетност и почтеност на местната власт, като по този начин създаде условия за противодействие на корупцията на местно ниво чрез мобилизиране на местната гражданска общност.